Ame, казиното! Супер! Ще открием пингвините! Биете се с възглавници, като че ли сте малки момиченца! Чимичанга, възглавниците са натъпкани с бебешки пух! Спускам се долу, грабвам пингвините и се умитам. Ау, ау, нека аз се спусна, ще грабвам пингвините! Стига, аз ще ги грабвам! Отцепете района и викнете ветеринарните служби! Кухите! Капитан Дюбуа, добре, че дойдохте! Идиот! Защо? Ги пусна! Казе! Измъкнат! О, боли! Газ, момчета! Да се махаме от тук! Воля, жираф на 12 часа. Ей, имаме опашка! Апараци! Здравейте! Не искате? Фотографи! Как да прекусим Европа без да привлечем внимание? Стой! Цирка! Тази лак е за циркови животни! Не вярва на лъв. Коса твърде дълга и лъскава. Той не лъв, а лъвица. Неловко е. Значи покриваме се и чакаме ченгетата да се чупят. Ние сме невидими. Март? Марти? Та-та-та-ра-ра-ра-та цирка, та-та-та-ра-ра-ра-та афро цирка, афро цирка, афро. Хопала, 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 афро! Стига, бе. Move it!